Let's suppose that you were able every night to dream any dream you wanted to dream. And that you could, for example, have the power within one night to dream 75 years of time, or any length of time you wanted to have. And you would naturally, as you began on this adventure of dreams, you would fulfill all your wishes. You would have every kind of pleasure you could conceive. And after several nights of 75 years of total pleasure each, you would say, well, that was pretty great. But now let's have a surprise. Let's have a dream which isn't under control. Well, something is going to happen to me that I don't know what it's going to be. And you would dig that and come out of that and say, wow, that was a close shave, wasn't it? And then you would get more and more adventurous, and you would make further and further out gambles as to what you would dream. And finally, you would dream where you are now. Ние сме космонавти и Бузлуджа ни харесва. Аз никога не съм влизала вътре. Много искам да вляза вътре. Мисля, че този паметник, колкото и да е противоречив, трябва да бъде запазен. It's incredible, like the feeling when you play on the top of something, of the mountain, and under this monument with so much history. И кажи нещо за мапинга. Мапинга хареса ли ти? Да. Охо, ето да, ето как кажи. Мога да ви кажа, че на първата вечер, когато имаше нечовешката мъгла, концертите изглеждаха сюрреалистично, изглеждаше сякаш сме в космоса и просто виждаш само на няколко метра пред себе си, но в същото време проекторите влизаха в мъглата и около теб беше музиката, просто цялата атмосфера беше наистина сюрреалистична. Много се радвам, че успяхме да съберем тук на поляната и пред паметника толкова много хора, които да оценяват каузата за опазване на паметника Бузлуджа, които да разбират защо са тук, които да пазят мястото и да създаваме едно ново бъдеще. Винаги ме е привличала, винаги ми е била страшно интересна и още като дете много съм се чудила защо това е оставено тук така да изгние. И винаги съм казвала, че това е като и човешките отношения. Едно е да изградиш нещо, друго е да го разрушиш, нали? Но има един момент, който е с това да се опиташ да запазиш нещо и да го съхраниш такова каквото е. И този момент мисля, че страшно много хора го пропускат, а това е най-важният момент. Бузлуджа не е точно градска среда, но това е категорично визуалното наследство на страната ни. Тя е част от буквално от силуета на страната ни. Това, което харесвам в проект Бузлуджа, е, че той събира всички частици от мозайката и ги свързва отново. Фестивал е една екзотична подправка към цялата ни работа по паметника. Когато паметника отвори врати като музей на себе си и много функционално място за култура и изкуство, това ще е сигурен знак, че сме затворили тази страница от историята и сме продължили напред. Има само един начин да усетите заряда, енергията, настроението на мястото. И то е елате от 8 до 11 август на Open Buzlуджа 2024.